По случай празника бе отслужен водосвет и молебен за здраве от врачански митрополит Григорий, а специалният гост Ангел Ангелов връчи наградата за доброта шепа брашно на Цветан Дочев, популярен северозапада и като дедо с кръц. Не е нужно да имаш много. Не е нужно да дадеш много. Нужно обаче да имаш сърце, да раздаваш и малкото, което имаш. Това е първия носител на нашата национална награда за доброта. Истинското забавление започна, когато всички заедно изрисуваха цветя върху брашното, а после ги направиха от цветно тесто. Това, което правим, е универсално, защото хляба е нещо, което всички ядем. Разказваме малко повече за историята на хляба, за това защо зърното е станало основна храна дълги години на човечеството, как се е приготвил, с какви уреди, какви технологии, от какво всъщност се прави хляба. Любимото на Ангел са детските погледи, които с любопитство попиват историите, пресъздадени по атрактивен начин от него. Страшно весело е, когато са по-малки децата, те слушат и запомнят. Знаете ли колко интересно 7 годишни? Продължение на 2 часа са като мишлета и попиват това, което им разказваме, защото се опитваме да го правим забавно. И надявам се, че успяваме. Опитваме се да научат неща, които няма откъде да научат, и осъзнавайки, че има неща, които не знаят, те започват да търсят. Ангел сподели, че е важно българските традиции и обичаи да се спазват. Българските традиции и обичаи, за съжаление, се изкривяват. Традицията е традиция, за да се спазва, не да се съхранява. Ние не съхраняваме. Ние просто показваме и разказваме как е било.